Сега съм самодист, това най-точно съм. Да. Около бокът. Ей, около. Има ли някой за това? Е, тази е само черупка да остана. Не знам как се казва това цвете, красиво. Виж колко най-разнообразни растения имат тук на тази чистинска екосистема. Всякакви са настръкнали, сега са им поникнали главички. Обичам този период, който се показва като рум. Да. Ау, от дори. Много се злат. Пада. Няма много и пада. Да. Това мястото наистина е много хубаво. Много хубаво.